така. Второто нещо, което веднага ми прави впечатление, ако тече нормална комуникация, не такава комуникация, както ти кажеш, нормална комуникация, тече и тя по някакъв начин започва да ми бие контри и започва да ми повишава тон, защото има много жени, които не могат да си издържат емоциите и в някакви супер такива битови неща започва да ти повишава тон и да ти казва с две думи, къв си ти, че ми кажеш какво да правя, ти не си ми никой, нали, под различни форми ти го прави, това веднага ми бие отново задна. Нали, така че това са първите две неща, в които според мен много мъже могат да дисквалифицират жената. Третата дисквалификация, съжалявам, ако искате ме разчекнете на кръст, това си моите представи за живота. Разбера ли, че жената има дете и е самотна, бия хикса веднага, ставам и заминавам, даже не опирам и до срещи. Това са моите възприятия. Някой, ако иска да гледа чужди деца, да заповяда, има много такива жени свободни с деца, незнайно защо.